Йордан Стоянов хвана Богоявленския кръст на Старозагорските бани. По традиция той го предаде в ръцете на най-малкия участник, 11-годишния Димитър Колев от Стара Загора. Пожелаваме на семейството си, на всички наши приятели, здраве, дълголетие. Искам да поздравя всички именици, да бъдат здрави, корави като скали и лъчезарни като слънцето. Бог да е с нас. Великият водосвет отслужи също именник, отец Йордан Карагеоргиев. Той поръси всички със светена вода за здраве.